Благословени са тези, що наказаното сега от духа се подчиняват. Не е важно какви са били преди или как Светия Дух е действал в тях. Новото му дело получете и ще сте благословени, иначе ще сте пропадени. Сега групата хора, приели на новото дело на Бог, са от векове предопределени и от всички са най-благословените. Вие чувате гласа на Бог директно, явяването му виждате. Затова в небето, на земята и през вековете, вие сте най-благословени. Бъдете чиста девица, приемаща нови неща, на Светия Дух делото търсеща, способни да загърби стари идеи, на делото Божие днес да се подчини. Бог иска тези, що приемат новата светлина и най-новото му дело. Сега групата хора, приели най-новото дело на Бог, са от векове предопределени и от всички са най-благословените. Вие чувате гласа на Бог директно, явяването му виждате. Затова в небето, на земята и през вековете, вие сте най-благословени. Амин.